свои сили. Който прати полицията, вместо да пази университета, пускате те вътре. Господин Кикьов, защо вашия министър, защо министърът ви пуска хора вътре? Следовател Кикьов, защо министърът ви пуска хора вътре? Дайте ни повече пъти. Защо вашия министър наруши академичната автономия? Защо запушите улиците до улиците? Защо прекъсвате протест, който не пречи на никого? От срещния не спазвате дори периметъра. Полицейско разпореждане. Ако не ви удовлетворява, подавате жалба в съда. Моля, върнете ми картата, ако не сте предвидили обвинение. Йовчев! Добре. Йовчев! Оставка! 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 Вие чувствате ли, че с тона, който говорите спрямо нас, се държите като милиционер, а не като полицай? Полицаят се милиционер винаги. Липса на насилие от наша страна трябва да се отчувате за всички. Милиционеро-социализъм. Няма да се върнем от тук, докато е нашия приятел, не може да се върне лично така. Да. Нашата полиция ги пази. При четвърто ще има намаление на поведението. Лошо момче. Може и така. Кой изпраща данни на шефове на медии? След това вие запушвате улицата. Не сме влизали. Айде стигнете на тротуара и казвам за пореден път. А от другия доктор къде ходи? От другата улица. То направо да прескочим оградата, влезем в училище. Децата вече те викат оставка. Абе, да вие срами децата викат оставка вече. До кога ще търпи това? Може да си получи личните карта обратно. След като ви съставим акт за изпълнение на полицейско разпореждане. Този акт ще бъде веднага обжалван. Никакъв проблем. Чудесно. Главен инспектор ли беше? Точно. Вие що сте паркирали така, задържите Вие блокирате улицата. На вас няма един пишак на те. Кой ще ви пише? На вас кой ще ви пишак? Гледай как си паркирал. Вие блокирате улицата, не ние. Виж гледай какво става назад, задръстване правите. Абе, да, защо ни гонят на улицата? Аз да Не ви ли малко? Вие какво седите, защо не пием да пишете акция? Що думи във въздуха? ще затваря цяла улица от 5 човека, не могат да Погледам как е паркирал напрек. Време за оставка! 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 Оставка!